Уважаеми бившият главен прокурор, а сега професор по наказателно право да проговори. Никола Филчев е при нас в студиото. Добре дошли, професор Филчев. Добре съм ви заварил. Знаете ли, много се чудех как да започна този разговор. Така че да не ви е скучно и на вас, защото голяма част от нещата сте ги казвали многократно. Но пък за хора като мен, които са от едно поколение в 90-те живяло и видяло обедняването със собствените си очи, има нужда от разни разяснения, които са важни обаче, за да продължим напред. Кажете ми, какво е общото между разграбването на предприятията, фалирането на банките и приватизацията? Това е един общ процес ли е? Или бяха отделни събития, които доведоха до това да останем гладни през 90-те, пък и днес? Източването на банките, което стана през периода 93-96 година, източиха се 7 милиарда тогава немски марки. С тези пари всъщност бяха закупени след това приватизацията, материалните активи. Така че източването на банките е приватизация на финансовия капитал, а след това материалните активи, заводи, фабрики и други предприятия бяха закупени с тези откраднати пари при източването на банките. Тоест, това не бяха случайни процеси, това бяха навързани процеси, които трябваше да доведат до разграбването на държавната собственост. Има връзка, да, безусловно има връзка. Парите, с които бяха купени на безценица държавните предприятия, заводи и фабрики, са тези пари от банките. Откраднатите от банките пари. Кой замисли целият този сценарий, господин Филчев, тогава? Или според вас няма един автор? Сега, трудно е да, нали, в такива случаи сме склонни веднага да се ориентираме към една или друга политическа сила. Трудно е да се каже, че всички политически сили у нас са изпълнявали един сценарий. Но за мен това са интересна евроатлантическите там соросоидите, тези, които идваха да ни дават акъл. Защо пък да е? Его резултата. И те го направиха. Техни са съветите, така трябва да се приватизира. Това е резултата. Няма по-бедна, по-болна и по-необразован вече народ в Европа от българския. Това е резултата. Последиците на всичко това, на така наречения преход, са опустошителни. Страната беше опустошена. Това го няма от създаването на българската държава 681 година от хана Спарух. Не е била в такова тежко икономическо опустошаване и на икономиката, и на духовната сфера на България. Въпросът обаче е до кога ще го караме с такива скандали и с даване на 50 милиона за пенсионери за Коледа и за Великден, по 50 милиона, по 40 лева на човек, вместо да се хванете, защото всички ние сме гласували за вас, за да се хванете за ръце и да решите основните проблеми. Вчера, например, четох, че през 1989 година доходите в страната са били на нивото от 1918 година като покупателна способност. Днес казваме, че в тази година сме постигнали онова, което сме могли да си позволим през 1989, след като през годините между 89-та и до сега имаше рязко дълбаене на дъното. Значи ние сме 100 години назад по доходи. И вместо да се търсят решения на тези проблеми, ние ви гледаме как се карате и едва ли добре, че не сте стигнали до ръкопашен бой. Тук като джунгла е някаква джунгла. Ма ние искахме пазарна икономика. Тогава ние се обясняваше, че това е единствения начин за демокрация. Собствеността от държавна да стане частна. И ние приехме, че наистина каквото и да се случва, това е единствения вариант. Защо намесвате соросоидите в случая? Те какво? Участвали са в този процес? Те са замислили по някакъв начин нещата? Народа казваха демокрация, свобода, плурализъм, многопартийна система. Ще може да пътувате хубаво. Даже много хубаво. Но не казаха. Това е политическата страна, но прехода има преди това икономическа основа. И тя се изразява в това, че държавното имущество стана частно. То беше разпределено несправедливо, по престъпен начин, между стотина души. И днеска вече така се създаде този олигархичен кръг.
И днеска вече тези, които придобиха имуществото, те са не само собственици, но влияят и върху държавата, върху политическите решения. Е, това е олигархията. Това срастване на икономическа власт с политическа власт, с медии и пари, чрез които да се манипулира общественото мнение и да се влияе на държавните решения. Кой взе решението обаче тогава? Кой ги взимаше по това време? Кой направи така, че тези, както казвате вие, пари държавни, да отидат в ръцете на стотина души? Ето, днес има спор. Румен Гечев спори с Кирил Добрев и започва да си говорят. Кой е писал законите? Дали законите за приватизация са писали по времето на Жан Виденов или след това по времето на Иван Костов? Къде е истината, господин Филчев? Решението е на външни сили, а ние изпълняваме. Като малка страна, това не е съдбата. Да изпълняваме. Кои са винаги външните сили? Външните сили? Западна Европа и Америка. Те са външните сили. Там на компютрите решават. България какво има? Има хубави жени, значи ще ги превърне в обслужващ персонал. Мъжете също. И това е. И то така и стана, впрочем. Вие всеки ден се сблъсквате с тази агресия. Вие всеки ден се сблъсквате с тази справедливост. Заплатите ниски, няма пенсии. Здравеопазването е много тежко положение, образованието. На практика България една трета я няма вече. Ние бяхме почти 9 милиона, сега сме 6. Къде са трите? Най-хубавото, цвета, младите, хубавите, силните, бъдещето на един народ, те ги няма. И всичко това според вас заради намесата на външни сили, които са имали интерес да придобият собственост у нас. Така ли да разбирам? Изобщо да бъде смачка на България. Никой няма интерес България да е силна. Поради много значимото и геостратегическо положение. Така както няма интерес от силна Югославия, я направиха от една Югославия, направиха 6-7 държави, подпалиха огъня между исляма и православието, който никога там. Винаги ще има нужда от арбитър. И кой ще е той арбитър? Големия Чичко сам. Това става на компютрите. Да не говорим, че България традиционно се смята за, и то е естествено, за народа, тук е 80% са русофили, значи трябва да бъде ударена, дори и поради това да се ограничи влиянието на Русия. Ние сме част от една геополитическа голяма битка между големите и мястото ни е определено от по-силния. Който е бил по-силен 90-та година при разпадането на Съветския съюз, когато стана света еднополюсен, той реши съдбата на България. И се стигна до приватизацията, до момента, в който държавата трябваше да бъде разпродадена. Това са резултатите. Това, което обаче вие казвате, че няма един виновен, така ли? Няма едно правителство виновно. Че абсолютно всички са били подвластни. Да, всички чакат да ги получат покана. Я си представете да получите покана от голямото посолство за някой прием. Нали? Значи са не оценили там горе, където трябва. Да. Не, това е ясно на грамотните хора. Не е темата на разговора. Със сигурност не, обаче е интересно, когато го казвате вие, защото очевидно и вие сте се сблъсквали с него. И не е имало какво да направите. Колко приватизационни сделки бяха извършени в началото на прехода, господин Филчев? На практика цялата икономика е ликвидирана. Всичко беше държавно, днеска всичко е частно. 1100, да не сбъркам, около 1100 обекта. Металургични, машиностроителни, химически заводи, оръжейни заводи, нефтопреработвателни комбинати, електрически централи, пристанища, летища, туристически комплекти. Всичко беше приватизирано по времето на правителството на Костов, 1997-2001 година, и държавата продаде имущество, което струваше 30 и повече милиарда, на цена 3 милиарда. Обяснението е, че това са били губещи предприятия. Предприятия, които са имали много дългове. Обяснението е, че приятелите на управляващите тогава, кръга около Костов, трябваше да забогатее и да се награби. Това е обяснението. Да. Много просто изглежда. Но господин Костов в интервютата си обяснява друго. Ние искахме частна собственост. Той няма какво друго да обясни. Той лъже, всичко е просто. Няма да каже, украдахме държавата. Ликвидирахме държавата.
Как, се укра... как, как може да бъде ограбена държавата, ако наистина говорим за ни фалирали? Той показва, това е живия пример. Сега сме най-бедните. Как бяхме най... Къде са парите? Имаше пари за образование, за медицина, за пенсии. Е, няма ги. Къде са парите? Парите са от 10 души свръхбогаташи. Защо не направихте нещо обаче? По това време бяхте главен прокурор. Направихте опит да направите проверка върху приватизационните сделки. Това историята ще ви го признае, факт. Защо обаче не успяхте да стигнете до това? Не съм стигнал до там да общувам с историята. Защо не успяхте обаче да потърсите наказателна отговорност от тези, които според вас стоят в основата на това? Само 2002 година, мисля, са дадени на съд. Сега да си спомня. Да, за престъпления, свързани с приватизацията, престъпления по служба, 1577 дела е дала прокуратурата, но съда тогава беше, се ръководеше от председателя на Върховния съд Григоров, който каза: аз съм костовист и вие може да си представите, като имате психологията на тези хора, как ще съди един костовистки съд. Специално ако става дума за премиера, много вика, що не го даде на съд. Първо, премиер лесно не се дава на съд. Той нищо не подписва. Решенията се вземат колективно от Министерския съвет. Най-важните решения се вземат от парламента. Ако става дума за дадени приватизационни сделки, има решение на цялото правителство. Много от, следователно от него, лично не може да му се търси отговорност. Много от сделките са извършени от няколко министерства заедно, които си подават топката, за да не може да се разбере кому точно е отговорността. Например, продажбата на Балкан. Балкан е, имаше 60-70 самолета, между 70 и 100 милиона долара е цената на Балкан. Беше продаден на цената на един апартамент за 150 хиляди долара. Когато поискахме документите, Министерство на транспорта, къде са Министерство на финансите, къде са Агенцията по приватизацията, къде са пак обратно. Нали? Подават си топката, документите не могат да се намерят. Кремиковци, беше продаден за 1 лев. Но няколко години след това, купувача на Кремиковци продаде 60% за 600 милиона. Следователно 100% колко са? Ако 60% са 600 милиона, 100% са 1 милиард. Това е цената на Кремиковци, е 1 милиард. Само от шлаката, от това, което се събира най-отгоре, от шлаката, от мръсната пяна, от сгорията, да го кажа на... От сгорията някои момчета станаха мултимилионери. Спечелиха стотици милиони.